И така, част 2 на видеото здравословна кръвна захар след хранене. Нека да започнем с това, как измерваме кръвната захар, когато се храним. Първо, започваме с едно измерване на гладно. След това измерваме на първия час и на втория час. И когато говорим кога точно трябва да се измери, става въпрос от сядането на масата и от първата хапка. Например, сядам на масата в 12 часа, измервам кръвната захар, започвам да се храня, след това меря в 1 часа и в 2 часа. Обикновено глюкозния пик е след 30-40 минути, но ние измерваме кръвната захар на първия и на втория час, за да проследим какъв е глюкозният отговор на тялото към храните. Нормално е кръвната захар да се покачва по време на хранене. Въпросът е колко са здравословните стойности на покачване. За здравословна кръвна захар на гладно се приемат стойности от 3,3 до 5,5 ммол на литър. Здравословното покачване на първия час е до 6,9 ммол на литър. Разбира се, ако човек е изял някаква небалансирана храна, е възможно кръвната захар да се вдигне и повече. Затова гледаме стойностите на втория час. На втория час кръвната захар трябва да се е върнала под 7,8 ммол на литър. Това се счита за здравословна стойност. Ако е по-ниска, още по-добре. И след това в рамките на следващите часове тя трябва да се върне към здравословните стойности, които са близки до тези на гладно. Как обаче да определим индивидуално за себе си дали имаме глюкозен пик? Естествено, че не можем да започваме всяко хранене с идеална кръвна захар. Понякога тя е 5, понякога е 6, понякога е 7, но ние сме гладни и трябва да се нахраним. Ако, например, започвам храненето с кръвна захар 5, нормалното покачване е до 2,2 ммол на литър над нивото на гладно 1 час след хранене. Например, ям някаква храна, започвам с кръвна захар 5 ммол на литър, след 1 час кръвната ми захар се е качила до 7,2. Това е нормално покачване, няма проблем. Обаче ако съм направила стойности 8, 9, 10, тогава със сигурност говорим за глюкозен пик, защото разликата между 5 и 8 и 9 е много повече от 2,2. Като заключение, това са референтни стойности за здрави хора. Ако всеки човек има отклонение, то се дължи на състава на храната, дали е ял бързи въглехидрати, дали има протеини в порцията, дали има фибри, също така метаболитната активност. Хора с различно тегло, различен начин на живот, различно движение обработват и усвояват захарите по-бързо или по-бавно. Също така физическата активност е изключително важна, защото след хранене, ако направим една разходка, стойностите ни ще бъдат много по-добри, отколкото ако се нахраним и легнем на дивана. Аз лично си измервам често кръвната захар, водя си бележки, отбелязвам си храните, които са добри за мен в мой планер за инсулинова резистентност. Виж го в профила ми.